предлагам да продължаваме нататък, защото предстои нещо изключително интересно и любопитно. Аз си пазя нещата за после. В часът на здравето, в ролята на моят лекар, влиза доктор Алексей Шандрин. Работил в Академията на науките в Русия. Преди 10 години създава науката регресионна терапия. Какво представлява тя, ще разберем от самият основател на Тибетската академия, доктор Алексей Шандрин. Тибетската медицина се заражда в така нареченото тибетско плато. Това е зоната от алпийски климат, откъсната от света. Така тибетската медицина успява много добре да съхрани своите особености. Според източното вярване, Буда е посочил 84 000 различни емоции на страдания. Сред тях най-силни са страстното желание и омразата. Те от своя страна са виновни за появата на 84 000 вида болести. Според тибетската медицина в основата на всяко заболяване стоят именно емоциите. Те ни тласкат към определени действия или карма. Емоциите като омраза и заслепения пък произхождат от невежество. Невежеството е състояние на ума, при което не само не осъзнаваме съществуващото около нас, но и погрешно разбираме природата на явленията. Така, според тибетската медицина, страстното желание предизвиква 42 типа болести. От омраза се раждат още 26, а заслепението причинява 33 различни вида заболявания. Здравейте, казваме. Аз много искам да започнем с части от вашата визитка, лична биография, защото е много интересна. Роден сте в един будистки район на Сибир, семейство на лекари, нали така? Живеете в манастир в Непал известно време. Създател сте на науката регресионна терапия. Предполагам, зрителите, които са запознати, са наясно с това какво представлява тази наука, но дайте да кажем за тези, които не са достатъчно наясно. Здравейте. Наука регресионна терапия, фактически, можем с другите думи я наричам терапия на минали животи. Много интересен сам факт, кой породих идея за създаване на подобна наука, защото в Тибет за прираждане говорят редовно, и то, че ние идваме в своят физически живот от поредица пути. Това е факт за тибетска философия и за всеки човек, който живее там. Добре, а защо често ние не си спомняме тези животи? Значи, може би има причина за това да имаме все пак някакъв блокаж в паметта. Това е също обяснимо, защото ако човек, представите дете, раждат с памета за всички минали животи, то какво ще стане? Мозък на детето може просто да ни справи и ще имаме психични проблеми. До каква степен боледува организма физически от тези минали животи? Какво си носим там? Какво носим, да? Так вот, основа на регресионна терапия състои в това, че всеки проблем, страх, поведенчески модел неблагоприятен, някаква фобия, някаква психосоматична заболяване, винаги свързана с това, че в миналата има първа причина за проява на тези негативни фактори. В тибетска философия това казва причинно-следствен закон на кармата. Добре, и връщайки се назад в тези минали животи, колкото и да са те, много назад в миналото, можем ли да изчистим тези страхове или нещата, които ни притесняват? На регресионна терапия лежи в повторно преживяване на първопричина. Цялата ситуация с първопричина. Човек, когато преживява това, той разграничава проблем, който лежи в минало, от проблем в настояще. И по този начин, с помощта на регресионна терапия, за един сеанс можем да примахнем абсолютно всеки страх без изключение. Колко най-много може да се прероди един човек? Безброй пъти. Безброй пъти. Защото никой не го накарва да приражда, никой не го ограничава. Човек сам избира и свои бъдещи родители, и място за раждане. А има ли такива, така да се каже, пресни хора, които не са се преродили изобщо? Има, разбира се, защото всеки от нас, може да кажем пресна душа? Да. Млади души. Всъщност всички души има един и същи възраст. Но едни от тях предпочитат да придобива жизнен опит в физически план и по този начин да развива и еволюционира. Други предпочитат позиция на наблюдатели. Така, как ви казвате, пресни души. Добре. Само да попитам, има ли физически болешки? Защото говорите за психосоматични проблеми такива.
Има ли физически болести, които се предават от минали живот? Аз се казах за психосоматични проблеми. Това к тях не отнасям, например, бронхиална астма. Ако има психосоматична природа, а не алергенна. Значи физическите болести също имат такъв аспект? Да, могат да имат. И доста голям процент от мои пациенти, които идват, например, с такива физически проблеми, с помощта на прилагане на регресионна терапия, ние можем да решим и тях. Наистина? Наистина. Само с това, с връщането в миналите животи? Да, защото ние устраняваме по този начин причина, която поражда тези проблеми. А има ли хора, които по-трудно се връщат към минали животи и как се случва самата терапия? На базата на хипноза ли или използвате други методи? Значит, абсолютно никога не използвам хипнотични техники, защото хипноза има и странични ефекти, като антибиотици. Ние използваме антибиотици да лекуваме заболявания, но те имат странични ефекти. При регресионна терапия това е не хипнотична регресия и тя нямат абсолютно никакви противопоказания, никакви последствия, неблагоприятни за пациента. И това се случва веднага от първия път на сеанса и на терапията. Но човек се връща към миналите си животи. Може да кажа, че има 15% на хора, които не могат да бъдат подложени на тази техника. Какви са тези 15%? Защото те са 15% хората, които не могат да работят със свои спомени. Те са хора много концентрирани на тук и сега, на свои настоящи, те винаги контролират ситуация. Това основно или войници, полицаи, или регресионни терапевти. Много ли са хората, които се опитват да си контролират толкова силно живота? И това вредно ли е всъщност? Всъщност, когато човек винаги в такава концентрация за проблем и за контрола над ситуация, той не може да отпусне, той винаги напрегнат. Може да кажем, че това е такъв тип на хора, които просто винаги държат себе си в лек стрес. Само още един въпрос за терапията. Колегите ми казват, че трябва да продължаваме с видео. Само след секунда да ви попитам какво всъщност се случва, когато ние сме в една такава терапия. Вие казвате, болешките там изникват. Други неща, които се виждат? Значит, пациенти намират едновременно в две реалности. Една тук и сега в момента... Части от живота си... В момента, например, на дивана в моят кабинет, а друга тук и сега за него. Това е ситуация от миналата. Тя може да бъде от негово детство, от ембрионален период или даже от минали животи. Добре. Много интересно ми стана. Между другото, ще си говорим съвсем след малко и за един вибрационен масаж, който е тибетски. Така ли? Или вие сте отново основоположник на него. Ще ни разкаже малко по-късно. Преди това едно кратко любопитно видео за това какво представлява пулсовата диагностика в тибетската медицина. Според тибетската медицина, всеки човек се ражда с определен тип пулс. Той не се променя през целия му живот. Съществуват три основни типа пулс. Мъжкият е бавен и отчетлив, женският е слаб и ускорен. Третият тип пулс е неутрален. Това е пулсът на светците. Той е равномерен, бавен и ясен. Различният тип пулс съответства на даденият организъм и темперамент на човека. Затова при всеки от нас, здрав или болен, се проявяват един от трите основни типа пулс. За да определят състоянието на организма, тибетските лекари отчитат не само пулса, но и годишния сезон. Тибетския календар, използван при пулсовата диагностика, е от 360 дни. Разделен е на 20 части, всяка от които е по 18 дни. Освен това, според тибетската традиция, годишните сезони са 5. Пролет, лято, есен, зима и пети сезон, включващ 18 дена между останалите 4. Пулсът на сърцето се влияе именно от различните сезони. През пролета той е бърз и енергичен, през лятото засилва още повече. През есента пулсът е кратък, отчетлив и твърд. През зимата е мек, равен и приглушен. В дните между сезоните пулсът наподобява есенния ритъм. Според тибетската медицина, всеки опитен диагностик може да разграничи най-малко 72 пулса. Сред тях той може да улови както пулса на живота, така и пулса на смъртта. Добре, аз предлагам да започнете с този вибрационен масаж, за който ще ни обяснявате, докато правите масажа. Значит, тази техника, ние използваме тибетска вибрационна техника, когато пациент има проблемы, например, свързаны с болки, с проблемы за опорно-двигательный аппарат, за кости, ставите. И много добре помага при постинсультни состояния, когато трябва възстановяване на човека. В зависимости от места, где намира проблем, ние и прилагаме наше воздействие.
Обыкновенно винаги започнем от глава. Пациент по време на наше воздействие усеща доста осязателна вибрация внутри в тялото и топлина. Това е всички приятни достатъчно ефекти, кои пациент усеща. В момента, когато вие правите подобно действие, болка минава и идват сериозно възстановявания за меки ткани. Важна зона за въздействие – врат. Разбира се, ние сега не можем да покажем в пълен обем този масаж, аз показвам само основни действия. Когато човек има проблеми с проводимост на нервните импулси в крайници, ние пак въздействаме по хода действия на нервите. Натискате ли силно? Аз мога да покажа на вас, да разберете. Искам да. Нет, това е не силно натискване. Фактически аз докосвам само до тяла на човека, но усещания идват отвътре, защото вибрация прониква доста дълбоко в тканите и създават такива специфични ефекти. Човек трябва да усети на себе си, за да разбере просто доколко това е полезно и интересно. А защо пациентът е седнал, не е легнал, както сме свикнали да виждаме? В зависимост от масаж. Просто в зависимость от проблем, с кой дошел пациент, ние можем да работим в позиции седнал или в позиции легнал. С помощью на тибетский вибрационный массаж возможно даже размествание на прешлини, даже управление на сколиоза до определенной степени. Но това и не става, разбира се, от един сеанс, това трябва доста продължителна работа. А при този пациент колко време работихте с него? Може да седнете, ако приключихте с демонстрацията, да седнете и двамата тук при нас. Заповядайте, господине, да. Ето тук може да седнете. Колко време при вас продължи, така да го кажем, лечението, макар че не знам дали всъщност е коректно да... Аз се запознах с доктор Алексей Шадрин на 30 януари 2009. И какво ви се случи? На една презентация отидах, излезнах, той попита кой има проблеми. Аз не можа да се движа ръката. Защо? Какво ви се случило? Инсулт и пълна пареза на тази част е на чудесната. Никаква чувствителност. И той ми освободи рамото. А сега имате чувствителност, движите ръката? Не. Постепенно започна всичко. С тези енергии, с които се работи. 2010 освободих кръка от до глезена. А допълнителна рехабилитация правите ли? Не. Само? Аз само използвам тези техники, които съм обучен от него. След това се освободих кръка до тук. Освободиха ми миналата година и ръката. Постепенно до тук. Сега той ми освобождава. Сега продължавате с пръстите. И това е просто да знаят хората, че освен традиционните методи, трябва да се използва енергия. Вие пиете лекарства, сигурно? Не, нищо не пие. Нищо. Изхвърли сте абсолютно химията от аптечката. Само с тези практики. А вкъщи продължавате ли да правите упражнения, да се раздвижвате? Помагаме на други хора. Колко пъти в месеца идва при вас? Ние продължаваме да работим... Защото дълго време сте заедно, все пак. Да. Ние продължаваме да работим един път на месец. Това е специфично в тибетска медицина, че когато ние въздействаме на клетките, ние въздействаме на клетъчен разум. И след моят един сеанс трябва период 30-40 дни, когато клетките по време на сън на човека, те просто възстановяват и изпълняват тази програма, която поставих по време на сеанса. След 30-40 дни настъпва време за следващия сеанс, където правим нова програма, малко коригирана в зависимост от състояние. Много ми е интересно. Няма да имаме и време да си поговорим за психотерапията специално за деца, която сте разработили. Тя е за измъкването на страховете от децата. Кое е най-тежкото заболяване, което сте третирал с тази практика? Има доста сериозни заболявания. Това е и детски церебрални парези, проблеми, и свързани с аутоимунни заболявания и с онкологични заболявания. Разбира се, аз не искам да възникне погрешно усещане у зрителей, че може човек с 100% гаранция изцели подобни заболявания, само психически болен човек може да гарантира 100% излекуване. Че много добре въздейства върху психиката. Добре, много ви благодарим
Беше изключително интересно. Надявам се и на нашите зрители. Това, което видяхте, са само част от практиките в тибетската медицина. Има много други техники и упражнения, които може да видите събрани от нас в едно кратко видео.